Това е доста често срещан проблем, особено сред младите хора. Знаете, тинейджерите имат една повишена секреция на себум, което също благоприятства да се развие подобен тип заболяване. Не се знае точно, науката не може да отговори на въпроса какво причинява себорейния дерматит, но се знае, че за развитието на това заболяване имат роля дрожжите маласизия фурфур или питиоспорум овале, като разбира се някои фактори на средата, също така генетични, имунологични фактори също могат да допринесат за развитието на заболяването. Маласизия фурфур, тя хидролизира човешкия себум, като отделя смес от наситени и ненаситени киселини, като ненаситените могат да преминат през роговия слой и това може да доведе до различни усложнявания. Като знаете, най-често себорейния дерматит се проявява с десквамация, това е така наречения пърхот, след това следва сърбеж, който е изключително неприятен и разбира се еритема, това зачервяване, което се среща доста често. Това е хронично заболяване, протича по хроничен начин, като пикът му вече се достига до 40 годишна възраст, засяга най-често областите на капелициума, като може да се срещне и в други места, например в предстерналната област, доста често окосмени части на тялото, по лицето също се среща често. Според Европейската комисия по лекарствата за форми, които са с измиване, каквито са шампуаните, разбира се препоръчва октопироксът да е между 0,1 и 1%. Сега ще видите в нашите продукти каква е неговата концентрация, че ние гоним 1%. Нашата концентрация е 1%. Това е горната граница. Има много продукти на пазара, дори тези по супермаркетите. Отзади може да видите, пише октопирокс, но ако се интересувате колко е концентрацията, ще бъде 0, да, ще е добре, ако е 0,1. Относно лечението, което можем ние да предложим за себореен дерматит, това са медицинските шампуани Medicated Ictamo, Medicated Plus и Medicated Prevent. Medicated Ictamo, това е нашият шампуан с 3% бял ихтиол, който има антимикотично, антибактериално и антипролиферативно действие, както знаете, и с 0,5% цинк пиритион. Medicated Ictamo се нанася от 4 до 6 седмици, по 2-3 пъти седмично, като разбира се разпенва, изчаква се от 3 до 5 минути да подейства шампуана върху скалпа и след това вече, след като отшумят симптомите, може да се премине към Medicated Ictamo веднъж в седмицата. Следващия ни продукт, това е Medicated Plus. Говорихме за него, той е с 1% октопирокс, тук отново подчертавам, това е най-високата концентрация, която се препоръчва, и 0,5% климбазол. Тук климбазолът играе роля и на консервант, между другото. Относно терапията и апликацията на Medicated Plus, тук нещата стоят по сходен начин, 4 до 6 седмици, 2-3 пъти в седмицата, като се подхожда по същия начин и вече след като отшумят симптомите, може да се премине към профилактика с Medicated Prevent, който е нашия шампуан за превенция на пърхота